Здравейте всички! Радвам се да бъда отново при вас! Тази вечер сме ви подготвили специално шоу с моя най-добър приятел! Ето го и него! Той е Тъпчо. Ти за какво ще пееш, Спонжбък? Ще пеем за това, че двамата сме приятели. Какви точно приятели, Спонжбък? Слушайте внимателно и ще разбереш. Кой е при теб, щом тъжен си и сам? Идиотът! Кой втига те и шамаросва те? Идиотът! Кой помага ти, за да спасиш града? Идиотът! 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 Знаеш ли, Спонжбък, пеем за това какво аз съм направил за теб. А ти какво си направил за мен? Кой гащите ти вдига всеки ден? Благодаря, друже. Проклятие! Само приятел Тъпчо би го направил. Да потегнем ли към дома, друже Тъпчо? Съгласен съм. Кой дава ти все ковчега? Кой се те пие често? И какво общо ние имаме? Идиоти сме. Благодаря много, благодаря.